Прохождането е един много вълнуващ момент, основно за родителите. Прохождането настъпва обикновено между 9 и 15 месечна възраст, като горна граница се приема 18 месечна възраст. Преди да проходят, децата паузят, но това не е строго задължително. Разбира се, прохождането е от изключително важно значение за нормалното физическо и нервно-психическо развитие. Детето преминава през етапи на стабилен стоеж, първоначално подкрепено от страна на родителите, след това то бива самостоятелно оставено, последвано от изправяне, най-често това са предмети като стол, диван, легло, след което се пуска за първи самостоятелни крачки. Стимулирането на детето чрез забавни игри или определената подредба на предмети в дома биха ускорили процеса на двигателната активност. Обезопасяването на дома е от изключително важно значение, за да се осигури безопасна среда за спокойни движения и опознаване. Един от най-често задаваните въпроси по време на детска консултация – дали могат децата да използват проходилки, колани, бънджита или друг вид помощни средства за придвижване. Истината е, че според последните препоръки, проходилки не се препоръчват, поради това, че има неправилна координация на движение основно на крачетата. Плюс това, че се намалява активността и интереса на децата за самостоятелното прохождане. Препоръчва се носенето на свободни дрехи, които да осигурят свободни движения на детето, за да може то да се чувства комфортно. Вече са налице първите нестабилни крачки, за да може детето да премине гладко през този период. Моят съвет към всички родители е да бъдете подкрепещи, да осигурявате пространство, свобода на детето, за да може да прави крачка след крачка, щастливо и уверено. Съветите на Памперс. За да се движи вашето бебе свободно, изберете подходяща пелена. Прилягаща към тялото и супер попиваща. Нежна към кожата, дерматологично тествана и без алергени. Гарантираща комфорт и защита срещу протичане.